Здравейте, здравейте, приятели! Ето ни включване от зелената шатра. Започваме и нея да подреждаме. Тук ще отгоре какви страхотни лампи и полюлеи имаме. Тук е една бормашина Deutsche Patent. И почнахме да вадиме коледните. Леко по леко подреждаме, вижте. Вече е малко тъмно, но до тук стигнахме днеска. Ще продължим и утре. Очакваме ви от новия обект, втория ни обект от Перник. Да подчертая, че имаме два обекта. На новия обект, втория обект работиме всеки ден все още. До Нова година ще работиме всеки ден със сигурност. След Нова година вече ще обявиме кои почивни дни, най-вероятно понеделник и вторник. Тук имаме и за детски партита най-различни комплекти, чини с всякакви герои, салфетки и закачки, торбички, всякакви подаръчни, най-различни. Ето тук и цифрички за рождени дни. Виждате, че работиме постоянно. На стария обект, който ни е в Перник, там ще работиме само събота и неделя. Тук ще работиме всеки ден. На Сепарева баня ще работиме от сряда до неделя. Там работното време е от 10 до 6 зимното, като само неделя затваряме 4:30. Има най-различни лампички и отдолу под масата, и там има шифония кашон, и тук. Така че заповядайте да украсите коледните си елхи и домове с нещо по-различно. Имаме и най-различни коледни чорапи. Още не съм ги извадил. Тук ще има детски играчки, но сега от червената шатра е много лошо, така че утре на дневна светлина ще ви покажа. Ето тук е шишенца от аптека, фармация. Има доста колекционери. Виждате, и днеска вадиме и подреждаме, за да може да заработиме в нормален ритъм и социалното предприятие да се изгражда степ бай степ или стъпка по стъпка. Все още не са подредени рафтовете, бяхме принудени просто да сваляме, за да мога да освобождаваме кашони, да сваляме, да освобождаваме кашони. Много работа, но такива са ни възможностите. Ако има доброволци, които искат да се включат, да дойдат да подреждат по рафтовете и да ни помогнат, ще съм изключително благодарен. До нови срещи, очакваме ви да се насладите на страхотните артикули, с които разполагаме. Над 100 000 артикула, различни от целия свят, както от България, така и от почти целия свят. Чао, чао!